Казвам се Елица Баракова от фундация Бикос. Вече почти 30 години работим за развито гражданско общество в нашата държава. Днес фундацията улеснява фирми и граждани да даряват милиони евро за социални и природозащитни каузи в България и Европа. Европейският съюз ни подкрепи в работата ни за създаване и укрепване на българското социално предприемачество. 8 години организирахме обмени на български и европейски предприемачи в рамките на програма Еразъм за млади предприемачи. В момента участваме в проект на движението By Social и работим за увеличаване на обема на стоките и услуги, произведени от български социални предприятия и НПО, които българският традиционен бизнес купува. За мен Европа е пътуване, място, в което намирам колеги и приятели, споделяме успехите, борим трудностите, създаваме нови, по-добри решения заедно.